Таро на Вещиците е колода Карти Таро, която не само предлага магически инструменти за гадаене, но и ни пренася в очарователния свят на вещиците. Разработена според традицията на Артър Едуард Уейт. Колодата съдържа 78 карти, предлагащи визуално удоволствие чрез иллюстрациите на Елизабета Алба. Таро на Вещиците ни напомня, че магията и гадаенето са не просто забавление, а могат да бъдат мощен инструмент за саморазвитие. Картите в колодата представят различни персонажи от света на традиционните вещици. Крали, вещици, мъдреци и техните магически пособия и духовни спътници. Това придава на гадаенето дълбочина и нов смисъл. Гадаенето старо на вещиците може да бъде начин да развивате интуицията и самооткриването. Чрез та използване можете да научите повече за своите вътрешни желания и страхове и да намерите отговори на вашите въпроси. Картите предлагат не само средство за предсказване на бъдещето, но и начин за свързване с вътрешната ви интуиция и духовност. Таро на вещиците е колода, която съчетава традиционната мъдрост на Тарос, магическия свят на вещиците. Чрез визуално удоволствие и с дълбоки духовни послания, тази колода е идеален инструмент за всеки, който иска да развие своята интуиция и да се потопи в магическото царство на самооткриването.